Гранка или кълбо? Сега ще ти разкажа. Много хора приемат, че гранката е просто един по-евтин и по-лесен начин за опаковка на преждата. Но това далеч не е толкова просто. Всяка една от двете разфасовки има своите предимства и недостатъци. Кълбото основно е направено за удобство. Взимаш го, намираш края на нишката и можеш почти веднага да започнеш да плетеш. Не е необходимо предварително да пренавиваш преждата. Кълбото е компактно, лесно се подрежда, лесно се етикира и удобно за продажба. Но за да достигне преждата до тази форма, тя преминава през още една производствена операция на навиване. Това означава допълнително време, допълнително труд, допълнителна опаковка, допълнително машинно време. Затова формата на кълбото не показва, че една прежда е автоматично по-качествена или по-некачествена. При гранката нишката е навита на голяма свободна принка, вместо да бъде оформена като стегнато кълбо. Тя позволява да видиш по-ясно самата прежда. Как е усукана, как се променя цвета по дължина. Гранката е особено удобна при ръчно боядисани, многоцветни или по-деликатни прежди, защото по-голяма част от нишката остава видима. Тази форма се използва, защото е подходяща за определени производствени процеси. Например, при боядисване, пране, сушене или последваща обработка, а дори и обемиране. Но в повечето случаи гранката не е готова за директно плетене. Ако започнеш просто да дърпаш нишката от нея, има голяма вероятност тя да се оплете. Обикновено гранката първо трябва да се постави на подходяща стойка и да се пренавие на кълбо или кейк. Също така, макар да е с един процес по-малко, навиването на гранка е доста по-скъпо, защото е свързано с изцяло ръчен труд. Няма по-добро или по-лошо навиване. Има подходящо за вида прежда. Кълбото е по-удобно, ако започнеш веднага да плетеш, но пък от твоя страна крие дълги меланжи. Гранката от своя страна позволява по-добре да разгледаш нишката, но е по-трудна за директно плетене. А ти кое предпочиташ, да плетеш от кълбо или от гранка?